какво става? Нещо май напоследък се сърдите на мене. Не се сърдим. Предусещаме някакви странни неща. Какви? Не знам, но най-странното е, че не са ни нападали до сега. За нищо. Да. Аз съм прав. Наистина. Права съм. С Бум. Но Стела, чакай. Дай да не се караме. Вярно така, но... Виж, от едната страна Бум вече има магии, а ние нямаме. Ако дойдат да ни нападат, нас ще ни убият, а Бум ще се спаси. Не, момичета, не ми се сърдете. Не искам да ме завиждате. Бум, аз не ти завиждам. Въпросът е, че трябва да ни нападнат, за да получим сили. Добре де, тогава кой ще трябва да го нападнат? Не знам. Ако нападнат един от двама ни, или Лоза, или Стела, ако нападнат, то така няма да е честно. Нали знаете, че Бум има магии, а пък ние нямаме. Но така не е хубаво, нали? Така е, момичета. Наистина. Да, извинявам се за това. Щом вие така преценявате, аз ще бе открадната. Но не е нужно аз да се рискувам живота заради вас. Затова няма да го послушам. Извинявайте. Ти хубаво така се извиняваш, ама няма но. Прибирам се, където трябва. Но, ако пак се разсърди. Но, чуй! Муза! Да. Нали на теб е ясно, че няма как ние да бъдем. Все пак. Не можем. Не знам вече. Да спя. Хайде. Имам план, който ще се задейства и ще стане. Какъв е той? Нужно ли е да разбираш всичко? Извинявайте. Така, планът ми е. Ще забъркам телепортал, който ще се озовам. И... така. Ще стигна по-бързо до целта. Ще открадна Бум да оттръгна силите, а тя нищичко няма да може да стори, защото срещу мене никой не може да възпровети. Нали? Да, така е. Затова ще трябва да я доведеш. Но тя ще ме победи. Не, няма да те победи. Дадох ти сили, които си по-силен преди. Благодаря, господарю. За това тръгвай и се залагай за работа. Иначе ще ги взема и ще ти оттръгна сърцето. Така, да се върнем. Няма да проваляш нищо. Нищо.
Залагай се на работа. Какъв е този черен екран? Нищо буквално си иначе няма до мен. Наистина. Не, стига! Мене и при моя господар да умреш, скъпа Бум! Аллаха! Кебаб! Горката тя не може да се измъкне. Не се очудвам. Така си е, нали? Пуснете ме! Няма да стане вашето! Пуснете ме, бе! Силата на огъня безкрайно е силна, тя побеждава всичко, така как побеждава зли. Безкрайно е силна и мощна, това е само силата на огъня. Махай се! Драконов изстрел! Какво? Тук силите са ми отслабнали. О, не! Няма измъкване. Електрошок! Кабелна мрежа! Огнено кълбо! Успях. Трябва да се махам. Какво? Тук имаш силов щит? Кълбета от огън! Не! Ами сега. Не моля да не. Хо-хо-хо. Поздравления, Бум. Добре си дошла. Където ти е мястото? Ти май не знаеш какво става. Но аз май ще ти обясня. Тук си ти в мои щи. Това е моето царство. А аз съм тука да те мъкна силите и да умреш. Сега разбираш ли, а? Не, няма и да разбера. Ако не ме измъкнеш, ще те превърна в лава. Ти, мене. Не ми говори така, иначе ще ти поставя едни много лоши неща, които няма да може да изтърпиш.
Малка гадна такава. Ти, огнезърнащ пламък! Силова мрежа на технологии. Какво стана? Ти си слабачка. Нямаш силите, които трябва да ги имаш, защото си слаба. И то много. Нали така? Слабачка такава. Няма си на идея какво става. За това